Здравейте! Продължаваме с следващата тема, която няма да изисквам подробности от вас да разбирате за нея, но поне да схващате какъв е общия смисъл. Преди да започнем с оси модела, за който веднъж ви закатвах, да припомним накратко какво беше това стандартизирането или въобще протоколите и стандартите в телекомуникациите. Знаете, че няма как да имаме толкова сложни и добре развити телекомуникации, без да имаме някакво общо съгласие между отделните потребители, отделните производители на устройства, хората, които регулират кое какво ще излъчва и така нататък. Всичко това трябва да бъде някъде стандартизирано по много точни начини. Примерно, всеки знае, че може да се излъчват телекомуникационни сигнали чрез електромагнитни вълни, но всеки ще си прилага различна модулация, различни частоти, различно кодиране, различни методи на пакетиране, на различните нацепване на пакети на информацията, различна интерпретация на информацията и какво ли още не. Мултиплексирания могат да бъдат различни, начините по които се предава, маршрутите, ограниченията най-вече. Всичко това всеки може да си го направи по някакъв начин за себе си, но трябва да имаме категоризация, строга организация трябва да има, която да казва кой какво трябва да прави, за да може всички да го ползваме взаимно. От друга страна, дори да не беше проблема с преченето, да речем, че имаме неограничен ресурс. Нали искаме всичките потребители на една мрежа да могат да ползват услугата й, независимо дали тя е претоварена или не. Затова, когато човек иска да си купи рутер, да речем, той трябва да бъде сигурен, че този рутер ще работи за тази мрежа. И затова се създават много протоколи, които дават точно такива указания, с каква честота да се излъчва, с каква модулация, с какъв тип кодиране, за кое приложение, кое каква честотна лента да има, кой по кое време да излъчва, методи за многопотребителски достъп. И знаете, говорили сме за много неща, които правят много сложна система от правила и тя трябва да бъде единна за всички. И тя трябва да бъде известна и на производителите на устройства, и на потребителите, и на хората, които поддържат мрежата, на хората, които изграждат части от мрежата, и на всички машини и хора, които са части от една телекомуникационна система. Затова протоколите са много важно нещо. Обаче, от друга страна, може да стане много сериозно объркване, като всеки си създава негов протокол и казва: аз давам ви тук 100 листа с информация как да се ползва моята мрежа и какви устройства, характеристики трябва да имат устройствата, оправяйте се. Да, обаче трябва да има и някаква организация и стандартизация в самите протоколи. Тоест да може, когато се излезе някакъв нов протокол с правила за това как се ползва новия тип, новия метод на предаване на информация в някакъв нов тип мрежа, или даже може да не е нов тип мрежа, може да се е старата мрежа, както най-често става, ползваме старата мрежа, но по-нов стандарт, с по-нов протокол, който да върви вътре. Ами тогава трябва да знаем по каква рецепта се изграждат протоколи, по каква рецепта се, какви стъпки се следват, какви отделни етапи и слоеве по-точно ги наричат, какви отделни слоеве има всеки протокол и как те трябва да бъдат изграждани. Оси модела е точно това нещо, което успява да направи скелет, по който да се изграждат различните протоколи, независимо за какъв тип нещо става въпрос. Освен това, протоколите могат да се касаят за различни нива на мрежата. Може, примерно, един протокол е 802.11 или така наречения Wi-Fi. Като Wi-Fi отговаря за тая част как да се предава информацията бежично за интернет връзка, след това нали, как бежично вътре в къщата да отиде информацията след това в интернет. На Wi-Fi мрежата и въобще протокола, който занимава с Wi-Fi, не му дреме в кавички, че вие ползвате мрежата за работа, за Skype примерно, за порно, за каквото си искате. Нали? Тоест може
всякакъв тип трафик да върви, всякакъв тип информация може да върви в тая мрежа, протокола не се интересува толкова от това. Поне Wi-Fi протокол. Да, обаче, примерно, протокола, който работи с имейлите, SMTP, мисля, че беше, той се интересува информацията, която му подавате, да бъде за имейл, а не да бъде видео, да речем, или да бъде аудиопоток или нещо такова. Така че има на различни нива, на различни етапи от телекомуникационния процес, има различни протоколи. OSI модела е нещото, което първо, че изгражда скелета, второ ги уеднаквява и обединява всичките заедно, за да може всичко да работи гладко и правилно. Какво представлява този модел? Това е нещо, което, между другото, реално не се използва директно, никъде не е казано точно в смисъл, никъде не е записан точните стъпки на OSI модела, просто различните протоколи се прикачват към тези логически неща. Тоест, ако вие разглеждате информацията бит по бит, няма веднага да разберете къде започва отделния слой и така нататък. Но е хубаво, че е разделено на такива отделни логически нива, с които може да разберем коя част от информацията на какъв етап се обработва и променя нещо по нея, в зависимост от това в каква част на мрежата и каква част на какъв етап от изпращането е. Знаете също много добре, че цифровата информация, когато се предава по някакъв канал, със сигурност не е само информацията, която ни трябва, нали, полезната, а има и много съпътстващи допълнителни битове, които са служебна, ако мога така да се изразя, информация, която допълнително подсигурява правилното изпращане на тези данни. Примерно, аз в момента ви записвам видео или да речем това, което се кодира в момента, е моя глас, тук е моето изображение. Да, обаче това нещо е чистата информация, която се предава. Това е най-малкото парче информация, което може да бъде предадено. Да, обаче то нищо не означава само по себе си. То трябва да бъде, към него да бъдат прикачени още много други битове информация, които да казват, например, къде отива тази информация? Кой ще я гледа? На кой сървър ще бъде качена? Откъде ще мине, за да стигне до вас? През какви рутери и свичове трябва да премине, през какви кабели. След това трябва да бъде кодирано. Знаете, кодирането допълнително слага, има корекции на грешките, примерно. Трябва да бъде дадено какъв тип информация, това колко са дълги пакетите, каква е скоростта, каква е модулацията, примерно, по какъв кабел ще върви или ще бъде безжично. Всякакви такива неща допълнително се наслагват върху един пакет. Така че той става все по-голям и все по-голям. И отделните слоеве на този OSI модел отговарят за различен етап от дооформянето на информацията преди окончателното ѝ изпращане физически в мрежата. И ето тук съм се опитал някакси да ги нарисувам отделните модели, етапи. Примерно, най-малкото парченце информация, в началото е това синичкото. Към него, като слиза информацията надолу по слоевете, тя става все по-голяма и по-голяма. Ето тук е добавена една опашка, тук още една опашка върху предната, още една върху предната и все повече и повече. Аз за яснота съм добавил само опашки, но всъщност тази информация се добавя и отпред и отзад. Header и footer, там май му казаха. Тоест не е само в края и въобще може да се обработи изцяло, да се промени, но се добавя. Общото казано добавя се, когато аз искам да излъчвам. А когато приемам информация, пък е обратното, тук за това съм нарисувал стрелките двупосочно. Когато приемам информация, аз взимам един огромен пакет и от него отрязвам отделните части, докато стигна до същинската част. Нещо подобно на, след даваме пример с почтите, аз примерно искам да изпратя този маркер от Китай, до Китай. Защото даже по-скоро обратното е станало. От Китай е дошъл този маркер. Какво е станало? Някой там в Китай взема маркера. Това е същинското нещо, което ни трябва да дойде до мен. Но няма как той просто да го постави така някъде и да чака някой гълъб да го донесе. Какво става? Опакова го в някакво пликче.
за да не се щупи или въобще за да бъде прибран. После го опакова в нещо друго, което да бъде, нали, слага етикет отвънка, което да казва много добре, да описва на къде ще ходи този маркер, ще дойде в София, тук в квартал Редута и няма да си казвам адреса, нали, да пише точно за кого е, къде живее той. Значи на един етап се казва за кого е, а на друг етап, на друг леер от този модел се казва къде живее той. На следващ етап се казва той като го занесе в почтата, отива там, те там го опаковат в още един плик, който казват, това е за България, така че го опаковаме заедно с още едни неща и го пращаме за България по един какъв си канал, самолет и после някъде друга да не трябва да бъде пренесено и се групира във все по-големи и по-големи неща. Какво става? Аз като дойда тук, разопаковам първо единия плик, после другия плик и накрая стигам до маркер. Същото става и в телекомуникациите. Първо информацията е една чисто парче, един пакет и към него се добавят допълнителни битове с служебна информация, която оказва всякакви такива неща, включително и корекция на грешките, включително и това информация от сорта колко е голям бита, къде да са пакета, колко, кога да го очаквам, получил ли съм го, има ли грешки в него и така нататък. Трябва да има такава комуникация. Това прави цифровите мрежи в днешно време много по-надежни, отколкото едно време. Ако нещо сигнала не се хване, не се е хванал. Това е, няма връщане назад, пращи там нещо и нищо не може да направите. Докато тук логиката е много по-сериозна и затова може да си позволим такива съвременни бързи телекомуникации. Та така да е, става все по-голям, по-голям пакет и после се разопакова. Да разгледаме отделните слоеве. Няма да ви карам всичките да ги знаете, важно да знаете, че има такива слоеве или да знаете поне най-главните, примерно Application и Physical. Така, започнем отдолу нагоре и по-скоро вътре навън или как го кажем. Не, по-скоро защо да не почнем отвън навътре, т.е. слоевете са написани така нагоре, но всъщност може би трябваше наобратно да ги напиша да бъдат като дълбочина, т.е. седмия Application Layer е най-дълбокия слой, този, който е най-много трябва да разопаковате, за да стигнете до него. Докато най-външният слой, най-плиткият, е физическия слой. Какво се прави във физическия слой? Ами, той показва къде ще се. Какво ще бъде самото излъчване на информацията, дали ще бъде приемано по оптичен кабел, дали ще бъде безжично, дали ще бъде по жичен кабел, на каква честота, с каква модулация ще се изпрати тази информация. На този етап, тук, на този слой, не го интересува, не му пука каква точно е информацията. Както казах преди малко, ако вземете примерно INS Wi-Fi с един коаксиален кабел, като свържете двата кабела, примерно свържете там с някаква букса кабела, така че да го удължите и да стигне до еди къде си, човека, който е свързал кабела и на самия кабел не му дреме каква информация ще върви вътре. Дали ще е телевизия, дали ще е аналогова, даже телевизия или цифрова телевизия, дали ще е интернет или телефонни разговори и съответно дали интернет трафик, дали този интернет трафик съдържа YouTube стрим, както в момента, нали, стрим на видео или е, да речем, някакъв текстово съобщение, нали, няма никакво значение за него. Тоест, той просто получава един бит, една поред, един пакет, извинете, не един бит, един пакет, една поредица от битове, които просто изпраща според правилата, които са зададени в този физически слой. По-дълбокия слой Data Link, примерно, той вече установява къде отива пакет. Примерно, този пакет вече след като е демодулиран, нали, ако е модулиран, вече пък говорим за надолу, нали, да, информацията да изпращаме, нали, той като е модулиран, къде трябва да отиде. Следващия слой, Network, мрежовия слой, той е всъщност доста важен слой, защото той показва всъщност по каква мрежа ще върви сигнала и с какъв маршрут трябва да отиде. Тук са примерно вече MAC адресите на отделните устройства, които разбират, нали,
по кой кабел, през кой възел, през кой switch трябва да премине сигнала, за да стигне до вашия приемник, или до вашия получател. Транспорт леера всъщност показва каква ще бъде скоростта, нали, този слой транспортния показва каква ще бъде скоростта, колко ще бъдат големи битовете. И съответно, нали, тук вече е установено на къде ще отиват и за кой ще бъдат. Но тук се установяват такива характеристики на самата връзка. Session е сесийния слой, е този, който установява каква ще бъде връзката всъщност. Кой е от среща, т.е. тук се създава така наречената аутентификация или идентифициране на потребителя. Т.е. тук се допуска потребителя до конкретната мрежа. Т.е. ако някой тръгне да излъчва, на този слой се получава разрешението, да, може да започваш да излъчваш. Тук се създава връзката де факто. Тук е, все едно ако говорим за най-дъртите централи, там дето обаждате се на оператор, и те там какво е било, и аз се дал точно, казват, искам да свържете седи кой си, той казва, да, добре, свързваме ви. Това е етапа, в който става самото свързване. Презентационния слой, какво представлява? Ами той е връзката между отделното там приложение, което използва мрежата и самата мрежа. Все едно, това е частта, която преобразува сигнала от вече кодирани единици и нули, които трябва да бъдат изпратени като заявка да минат по мрежата. Все едно, това е оформянето, което е финалното оформяне, което се случва вътре в самото устройство преди неговото излъчване. И най-дълбокия слой, който съответно има най-малко информация, защото той е съвсем суровия необработен слой, е апликационния или своя приложимия слой, как го кажа на български. Тук е вече, примерно, дали е Skype, дали е YouTube, дали е нещо друго, дали е web браузър като Firefox или Chrome или нещо такова. Това вече преобразува самите заявки, самите информации от сорта на български текст, да го превърне в единици и нули. Може би трябваше да го кажем обратно. Хайде да се опитаме пък така. Ако аз искам да изуча информация, въвеждам някакъв текст от сорта Здрасти на кирилица на компютъра, на клавиатурата. Това е, да речем, че е в месенджер на Facebook. Апликационният слой, неговия протокол е на месенджер. Тоест, това е как го кажем, най-низшия протокол, който е в същото време най-надълбоко в пакетното предаване. След това той в него преобразува българските цъкания по българска клавиатура в поредица от единици и нули по там ASCII код, който се предава вече на следващия слой, който е презентационния. Презентационния прави връзката между това Facebook месенджера да се свърже по някакъв начин вече с мрежовата част. Тоест, тук вече се образуват тези единици и нули да бъдат прехвърлени в други единици и нули, добавя се към тях и повече информация, която казва, това е нещо, което аз искам да предам по мрежата. Зеди кой си, зеди кой си, но все още мрежата не може да интерпретира това нещо, ами просто искаме да заявим желание да изпратим тази информация. В сесийния слой вече се задава за кого ще бъде това в формат, който може да бъде интерпретиран от мрежата. Тоест този пакет ще бъде еди колко си дълъг и ще бъде за еди кой си. След това в транспортния слой се добавя още информация, която вече се преценява според капацитета на мрежата, според това какви хора ползват в момента, нали, какви кабели има и така нататък. Се преценява този пакет, който аз искам да изпратя за еди кой си. Как точно ще се изпрати? С каква скорост, според какви кодирания, по какъв начин ще го групираме, тук как ще се мултиплексира с останалите потребители. Въпреки че не е мултиплексирането, е по-надолу. Как, нали, ще се преобразува тази информация, за да може да бъде създадена връзката?
сенсиния слой, нали, беше този, който създава самата връзка. И след това вече се създава връзката, нали, тя казва на къде ще бъде тази информация и от с какви характеристики ще бъде самата връзка. Кога започва, кога свършва, каква скорост. След това в транспортния слой се определя откъде да се изпрати сигнала и с какъв тип кодировка допълнителна, която се слага. И след това нетворк на живия слой казва точно как ще премине през мрежата, за да стигне до крайния потребител. Т.е. какви ще бъдат през кои точно свичови рутери. Добавя се и тая информация. И след това се подава на Data Link, който вече тук сега и в двата слоя може да се каже, че метода за многопотребителски достъп, нали, защото тук се обединяват вече в общи пакети, които заедно с на други потребители нещата могат да бъдат изпратени по мрежата. Нали, дали ще е по времево разделяне, както сме говорили за TDMA или FDMA по честота и така нататък. И след това физическия слой е този, който би трябвало на вас да ви е най-известен. Защото в него се определя всъщност на каква честота ще се излучи вече този, всичките тези данни, които са добавени тук, как да ги дооформим, за да могат те вече окончателно да бъдат модулирани и да бъдат качени, нали, модулацията беше качването на информацията върху електромагнитен сигнал. Тоест, как това да се превърне в електромагнитна вълна и каква да бъде тя, с каква честота, с каква модулация, с каква мощност, по какъв кабел ще върви или безжично ли ще бъде. Тия неща оказват влияние на това какво ще се добави в физическия слой. Примерно, избира се, че скоростта, не скоростта, ами мощността на сигнала ще бъде колко си миливата, ще работи на примерно 50 миливата, на 2,4 ГГц при Wi-Fi. И модулацията ще бъде OFDMA, примерно. Т.е. ортогонална, частотна модулация. Да, не, знаете, че всъщност това е и метод за многопотребителски достъп, но все едно, как да обясним, не, многопотребителския достъп ще бъде OFDMA, а пък модулацията, примерно, ще бъде QPSK, въпреки че може да е по-сложно. Така както и да е. Мисля, от тук вече ще се определи как тези единици и нули да се превърнат в трептене на електромагнитни вълни. И когато приемника дойде сигнала до него, той ще разчете тези електромагнитни вълни и ще получи тази поредица, този стринг от информация. И от него ще каже, това е последното нещо, което гледаме, каква е модулацията, как да интерпретирам това нещо, нали? Как да сваля информацията от сигнала. После гледа примерно как да го разкодира, за кого е, откъде да влезе вътре в мрежата, към кое приложение да се обърне, най-накрая да стигне тук на последния слой, към кое приложение да се обърне, това всъщност в презентационния казва след това към кое приложение да отиде в апликационния слой, защото application е приложение, и казва, това е, този пакет е за Skype-а и Skype-а вече се занимава да декодира тези единици и нули в българско съобщение, което да го прочете някой. Добре, знам, че това ви изглежда малко сложно. Аз ще ви оставя 2-3 линка, в които и други хора го обясняват, може би по-разбираемо от мен. Така че не се притеснявайте. Важното е да схващате, че има такива структури в телекомуникациите, които трябва да се спазват. Те са много полезни с това, че хем имаме единство между всички устройства. Хем, че ако имаме проблем, примерно, може веднага да се разбере, този проблем е на ниво физически слой, като например изключена кабел. Нищо му няма на скайпа, нищо и няма на мрежата, нищо и няма на битовете. Просто някой кабел е скъсан и няма как да се предаде. Или примерно, айде може да наказваме скъсан, защото това приключва всичко при него, но да речем е намалено е... намалено е силата на сигнала, защото рутера има някакво ограничение или пък, примерно, има някакво дърво, което засенчва. Еми, това е проблем на физическия слой. Да, обаче, ако сигнала си е наред и скоростта е добра и така нататък, обаче, примерно, съобщението на Skype излиза на някаква шльокавица, а не на кирилица, значи това е проблем на седмия апликационния слой. И така нататък може да бъде правено
troubleshooting, както му казвате ли, да се изследват проблеми в различните слоеве. Окей, какво остава до края на годината? Остава за антени да поговорим, което ще бъде съвсем скоро и след това трябва да направите един обобщаващ тест. Имате си там и задачки, които съм ви дал по физични основи на оптиката. Иначе пък по физични основи на оптиката имаме също още един урок, който е за фотометричните величини, за което ви обяснявам, не знам си кога, че трябва да го обсъдим. И с това ще приключим, ще направим и там тест. Така че, мисля, че се справихме малко така прибързано в тази обстановка, но важното е да сте схванали основни неща в телекомуникацията и в оптиката. Окей, до скоро и приятно учене. Чао, чао!